Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Два въпроса, които са свързани с червените светлини в задната част на автомобилите. Николай Узунов и Владимир Георгиев, които са наблюдавали доста внимателно, че при автомобила на Ферари, примерно в Q2, Q3, по време на състезанието на квалификацията в Имола, мигащите светлини не са работили добре. Първо лявата, после дясната. Нарушение на правилата ли е това? И въпросът на Николай Узунов е защо всъщност има тези светлини в задната част на автомобилите и има някакви различни комбинации от премигвания. Значи наистина знаете, че по силата на правилата зад скоростната кутия в задния край на автомобилите, зад крас структурите, има червени светлини, които на времето бяха въведени във Формула 1, още преди 2014 година, и се използваха тогава, когато времето беше лошо. Тези светлини показваха на пилотите, които се намират по-назад, че пред тях има друг автомобил, особено в пелената от вода, когато имаше дъжд на пистата. Постепенно след 2014 година тези светлини започнаха да работят тогава, когато батериите на автомобила се зареждат в хода на самото движение на автомобила по пистата, така наречения D-Raid, който процес показваше на пилота, който атакува, че пилота, който се намира пред него, всъщност няма оптималната скорост на движение, а част от енергията отива за да се генерира електрическа енергия в батериите. Спомняте си какво стана с Росберг и Хамилтън в Испания, когато Росберг не беше успял на време да превключи правилния режим в началото на надпреварата. Хамилтън усети това, тръгна да го атакува и двамата се удариха в третия завой на пистата в Каталуния, именно защото Луис видя, че започва да примигва тази задна светлина в автомобила на съотборника му. От 2019 година мисля, че правилата бяха така променени, че имаше две добавени светлини в двете страни на задното крило, така че светлините са три. И тогава, когато пилота зарежда батерията на своя автомобил, когато влиза в процеса на D-Raid, има това премигване на светлините. Кога и защо, примерно, някаква част от тези три светлини не работи, е трудно да се каже. Аз не мисля, че има някаква промяна в правилата, примерно да подсказва на пилотите, които се намират по-назад, че по-малка степен се зарежда, примерно, автомобил или нещо подобно. Просто по-скоро не работи, прекъсва в някакви моменти, в някакви обстоятелства цялата тази техника и затова има тази разлика в светлините, които се появяват в задната част на всеки един от автомобилите. Не мисля, че има някакво специално правило или специална ситуация, при която възниква този процес. Важен е, много интересен е. Не светят светлините така, както стоповете на автомобилите тогава, когато шофьора натисне спирачки, за да се ориентират неговите така, колеги, които се намират по-назад на пътя, имат съвсем друго предназначение. Тогава, когато пилотите спират за даден завой и примерно не зареждат батериите, няма никакво светене на светлините, просто всички трябва да усещат много добре разположението на съперниците, атаката на завоя и всичко останало. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.